И здравейте хора в нов шорт. Този шорт ще обяснявам как може да имате безплатни игри в Steam, които са платени, без приятелствена и без никакви такива глупости. Първо трябва да се отворите Google Chrome. След това трябва да срещнете SteamDB. След така срещнахте SteamDB, че аз това го написах грешно. Трябва да кликнете първия продукт, който ви излезе. И кликнете върху меню. Free Promotions. И тук има всички игри, които може да ги играете безплатно. Например, Play for Free. Това е само за някое време да го играеш. Ама Free to Keep, това е за винаги да го играеш. Може безплатно да го играеш. Ако ви харесва този видеоклип, не забравяйте да се абонирате за канала ми, защото да мога кача още такива видеоклипове, подсказки как може да имате безплатни неща вътре в Steam.